Лисан, Жабокът глуби и мечокът, гризли е очарователно детско произведение, което разказва историята на лисицата Лисан. Лисан преживява лош ден и решава да последва съвета на своя приятел жабокът глуби да намери талисман. В търсене на късмет, Лисан открива вълшебен камък, който изглежда обръща нещата в негова полза. Но дали талисманът наистина притежава магическа сила или истинската сила идва от увереността и вярата на Лисан в себе си. Книжката Лисан, Жабокът глуби и мечокът, гризли е прекрасен пример за детска литература, която не само забавлява, но и предава важни уроци. Чрез приключенията на Лисан, авторът изследва теми като самоувереността, вярата в собствените сили и значението на приятелството. Иллюстрациите допълнително оживяват историята и помагат на малките читатели да се потопят в света на героите. Книжката е написана с много любов и внимание към детайла. Авторът използва лек и достъпен език, който прави книгата подходяща за деца. Би била чудесен избор за родители, които искат да въведат своите деца в света на четенето с книга, която е и забавна, и поучителна.